Добър вечер! Утре над източните и планинските райони облачността ще е значителна. Дъжд ще вали по морското крайбрежие, слаб сняг, главно в североизточна България и планините. Ще продължи да духа умерен. В Дунавската равнина е временно силен вятър от запад-северозапад. Максималните температури ще са между 2 и 7 градуса, в София около 3. Атмосферното налягане ще е близко до средното за месеца. Планините ще бъде облачно със слаби превалявания. От сняг ще духа умерен до силен северозападен вятър. Дневната температура на височина 1200 метра ще е около минус 4 градуса. В югоизточната част на Балканите се очакват валежи предимно от дъжд в отделни райони, значителни. Слаб сняг ще вали на места в Румъния и в северозападната част на полуострова. На британските острови и в западна Франция температурите ще се повишат. В западна Украина, в Полша и на Балканския полуостров температурите ще се понижат. Захлаждане предстои на Апенинския полуостров. Слънчево ще е на Пиренейския полуостров и в западна Франция. На британските острови от запад ще започнат валежи от дъжд. Над останалата част от континента на много места ще превалява сняг, предимно слаб. У нас в сряда ще е без съществени валежи, ще продължи да духа умерен вятър. През нощта срещу четвъртък вятърът чувствително ще отслабне. От югозапад ще започнат нови валежи предимно от сняг и ще са на повече места в Южна България. В петък ще остане предимно облачно, но преваляванията почти навсякъде ще спрат. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!